Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Garry's Mod Prop Hunt. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази игра, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, приятно гледане! На свобода съм! Къде си, моето момче? Къде си? Моля те, игра, не дей! Не, няма да игра, човек. Ще играеш? Колко я съм нека дурен? Е, това не е от играта. О, успях. Може би ще живея, може и да не живея. О, така ли монстър е? Така, така. А какво има тук? Здравей, монстър е! Ха-ха! Ще дориш тука да провериш. Ти си... Ами... Ти си нуб. Абе, тази чаша не мога да я оцеля! И кога нямаше да провериш? А, убих я! Убих я! Две убийства вече. Следващия път просто ще взема най-малкото нещо и ще се скрия. Ще вземеш най-малкото нещо, добре. Да, ще взема най-малкото нещо. Стой! Убих го! Убих го! Уху, вече имам 3 убийства! Оле-ле, мале. На някой му се спинка? Оооо, сега трябва аз да се крия. Чакайте бързо да си избера нещо. О! Я виж къде се качих, чакай. Ето тук. И ето така. Не, паднах! Ох! Ама то е много трудно да се кача там. Бре, паднал си, къде си? А, много лошо. О, видях един. А, не си видял мен. Леле, ама съм на много кофти място. А, едно саламче отвън, влезе навътре. Окей, може би не съм в сградата. Ужас! Гадина! Махни това нещо от ръцете си! Не! Не! Обеща, че няма да го ползваш! Казах, че няма да ползвам граната на RPG. Абей! Ужас! Мошенник! И сега ще те пръсна! А! Чакай, аз видях едно! Ооо! Мой си! Йес! Монстъра, къде си видял човек? Нали го убихте? Ето! Не! Бутилка! Умри! Уууу! Убих двама! Хе-хе! Как мразя да търся... Пъгай ще умре пасето. Не, няма да позволя. Той мишка и ще се крие последно. Той ще бъде чашка лише. Той винаги е това. О, човек! Намерих толкова добро място! Нямате си идея! Пак ли бъгна в кощ? Не. Кухнята. На много по-добро място съм. Ако някой не го знае и не провери, няма да ме убиете. Добре. Аз ще си полегна и ще се върна на края на рунда. Това ме притеснява. Вай, много хора! Къс! О, не! Този беше близо. Виждам едно сумбреро. Оу, монстъре, здравей! Какво правиш там? Мале, някой стреля граната! Аз. Ама не ти се получи. Но той ни гледа отгоре, не е долу. Крадец, долу. Ти ли си с бялото? Да. Намерихте. Не си ти! Какво скачаш там? Гледай го! Какво го взе това, бе? Вдигни го! Върни го където му беше мястото, ей! Тук е някъде, стоп. Е, тук, гледат. Тук е. А, монстър е слез от масата. Как се подиграва Васето обаче? Той не е тук. Монстър е слез от масата! Как ви се подиграва, бе? А, не, не си тръгвай! Не си тръгвай, слез от дивана! Монстър е, върни се! Крадец, сам така, ела ти, ела. Гуш! Аааа, не мириха ме! Не! Той е! Чакай, аз убих една чаша вече. Къде ти? Май ме загубиха! Не знам! Нямам граната. А, музиката ме издаде много брутално обаче. Въй... Не! Чашката. Не! Не! Не, много време остава! Ох! Ох! Къде си? Ва. Тук е. Ма къде е тука? Аз не знам къде си ти. 20 секунди долу. Кога да... Па!
време къде го загубих? Оцелен! Оцелен! Той умря! Не! 10 секунди! Убий го, монстра. Къде? Не! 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 Човек, не мога! Стига! Не, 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 не! Сериозно ли веднага ме видяха? О, не! Даже съм прострелян! Нямам думи! Нямам думи! Няма да ме убиеш! Умирай! Няма пък! Ще живея! Тихо! Влезе в мъжката! Това не е жена. Добре, защо се самоубих? Как? Стреляш по предмети, които не са хора. Така ли? Да. Убиха ли те, бе? А се убиха ли те? Не! О! Как не са те убили, бе? Ох! Ох, жив съм! Yes! Този се опитва да ме убие! Не! Къс! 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 Абе, Васе, защо се заби така, гад? Чакай, това не съм аз! Абе, той е Вего, бе, убийте го просто. Знам, че е Вего, аз това. Не, бе, стига, бе, разкарай се от тука! Този ме... Педжиот. Човек, той ме преследва от... Да не ти казвам колко време. Човек, на две кръв съм. Дишам напрегнато. Пулсът ми е покачен. Вече има двама около мен. Той не ме видя! Той не ме видя! Не, другия ме видя, бате! Бягай! Не, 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 не. Разкарай се. Пак ми си в това мазе, бе. Мале, той рунт е толкова напрегнат. Не, не, не. И си бялата чашка, да се. Чакай. Да. Не си ти. Yes! Е, нищо, взех си килче. Ти като каза дай веднага разбрах, че не си ти, но все пак. Кил си кил. Ох! Една минута! Не бе, човек! Той не ме остави! През цялото време се върти около мен! Балха такава! А! Монстър е, къде си? Бързо! Се следва. На кой етаж? Третия пенсионер. Ела след мене, виж ме. Нагоре ли? Ела в кухнята, бързо. Готово, в кухнята съм. Кой си ти от двамата? След мене карай. Карам. Чакай, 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 идвам, идвам, идвам. Кухнята. Така, тук съм. Оба, сега. Обърках пътя, човек, не стъкнах се! С Богом. Спаси ме, моля те. Не, съжалявам. Аз съм тигана, аз съм тигана. Ела, бързо. Къде? Чакай. Омага, махни се, бе, човек. Ето, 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 тиган си, да, и какво правим са? Ела, аз съм. Бързо, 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 бързо. Монстъри ще ни хванат. Няма, бързо, следвай ме, довери ми се. Следвам те, хайде. Ама, какво правиш тук? Монстъри! Какво се опитваш да направиш, бе, човек? Ма не ме ли виждаш аз? Абе, ти следваш друг тиган, аз не съм този. А ти си много умен! Чуваш ли си? Видяха ме! Не! Горката ми чашка! Не, аз се скрих. Аз сега ще оцеля до края, ти ще умре. Няма! Няма да умра. Как ще следваш друг тиган? Обясни ми как. Еми е така как. Абе, не! Монстър, ще ти счупя главата! Ела, чакай, Васе, виж, ела тук. Според тебе кой е по-хубав, виж? Ами, аз естествено съм. Виж ме. Хиляда пъти по-красив. Виж ме. Чакай, твърде тясно. Добре, ти си изсъхнал дядка, а аз съм... Едно прекрасно младо педо, което е готово да те затвори ето тук и ела ми сега! Ти пенсионери ли те кош, бе? Всичко. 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 Ей, значи колко сте дебели всички, заклещихме се! Не! Човек! Добре, че успях да ми напърви. Ужас! Ме ме изхвърли? Ако знаеш къде се заврях, това е толкова яко място! Мале, човек! Открих тайно послание! Когато се завъртя за тази стена и има някакъв човек, около мен няма нито един човек. И в момента таунта ми се включи.
О, не! О, не! Таунта ме издаде! Човек! Ти ли си цялата ракова? Добре! Той премести всичко! Но не и мен! Моля те, остави ме! Моля те! Ти си нази чиния, ужас! Не, аз съм чиния, под чиния, под чиния! А, не те убиха, ти е сериозно ли? Добре, надявам се скоро да не... Айде на здраве! Ай. 10 секунди ще оцелея на толкова очевидно и лесно място. Айде тръгни, излез отвън, където там няма никой. Никой няма отвън. Хайде, излизам. Опаля. Абе, имаше, ей, лъжец! Така. Здравейте, приятелчета! Ето го и другият човек, който е бургерче. До тук ще приключваме с днешното епизодче, надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да пръсите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че бяхте. Бай-бай!